Здравейте, аз съм Мария Йоанна, телевизията е, знаете, Код Фешън. Тази вечер Вили Буршукова празнува рожден ден и нова линия кератинови продукти Кадифе Голд. Останете с мен и вижте най-вълнуващото от събитието. Вече и самата Вили Буршукова. Здравейте! Първо искам да кажа честит празник. Благодаря, благодаря. Много ми е приятно, че сте тук. Ще ни разкажете ли как се чувствате на това събитие и на двойния ви празник, тъй като днес празнуваме не само вашият рожден ден, а и рождения ден на бранда ви Кадифе? Чувствам се прекрасно. Първо, че имам рожден ден. И второ, че правиме 5 години от нашия продукт Кадифе. И в момента ще представим новата колекция, новите продукти на Кадифе. Иначе като цяло съм въодушевена, изпълнена с много радост и очаквам все повече и повече успехи да имаме с, разбира се, с нашите колеги фризьорите. Това събитие, разбира се, срещам и любимата ни Елена Кристиано. Здравейте! Как се чувствате тази вечер на това невероятно събитие? Привет! Тази вечер е един специален празник, двоен празник на любимата ни приятелка и партньор Вили Буршукова. Днес знаем, че тя е рожденничка и чудесният повод да отпразнуваме 5 години Кадифе с презентация на новата златна серия. Чувствам се винаги прекрасно в компанията на Салони Магама и в частност на Вили. С нея, както казвам, сме и приятели, и партньори, и затова дойдохме да отбележим този двоен празник. Вече и Дони Василева. Здравей, Дони! Много се радвам да те видя тук. Как се чувстваш на това прекрасно събитие? Страхотно се чувствам и аз се радвам да ви видя, както винаги. Вили е прекрасен човек и на нейните събития винаги всички се чувстваме прекрасно. Пред камерата на Код Фешън е, разбира се, и невероятната водеща тази вечер, Ива Екимова. Ива, здравей, много се радвам да те видя. Как се чувстваш? Здравей, радвам се и аз да те видя отново. Чувствам се бляскаво, в злато, в лукс, в кадифе. Чувствам се прекрасно и за мен огромно удоволствие и голяма чест, че тази вечер ще бъда водеща не на едно, а на цели две събития, обединени по чапката на 5 години Кадифе. Така че с нетърпение очаквам да видя какво са ни подготвили организаторите, защото сигурно знам, че има много изненади, има награди. Така че какво предстои, ще видим.